Само предупреждавам, че това не е за хора с слаби сърца. По няколко причини. Не, шегувам се. Но наистина не е за хора с слаби сърца и особено такива, които оценяват добрите снимки и доброто изкуство. Така, само едно въведение ще ви направя преди да започне. Тук ще разгледаме снимки, които по мое мнение ще създадат тренд, който ще сипе фотографията, каквато я познаваме. Надявам се да греша, силно се надявам да греша, но това, което ще разгледаме, стане тренд, ще е много тегаво. Така, това е профила на Ивка Бейбе, които имат колаборация с Забровка водка. Така. Снимките изглеждат ето така всичките. Нали? Сещате са каква е логиката в това нещо. Този тренд никога не го е имало. Този тренд се появи, когато хората разбраха, че това може да се прави, но никога не е било тренд и никога не е било приятно за гледане. Особено в тази му форма. Нали, какво да и гледам? Акцентираната блуза. Имало го е като някакъв тренд, когато хората имаше го за малко и изчезна. Да, но фотографите като и тогава, когато се е появил, фотографите са гледали с такова око на него. Мене ме научиха на това нещо на първата лекция на Photoschool, когато аз влизах в Photoschool през 2020 и си мислех, че това е готино и бях направил една снимка точно по същия начин, но не толкова. По-скоро с едни ногти бях оставил в син цвят да светят там на черно-бялата снимка. Така. Много е тъжно, когато фотографа трябва да измисли нещо креативно и стига до тук. Нали? Много е тъжно. Наистина е много тъжно. Не знам кой го е правил. Нали, тук изобщо не спомена коментарите от типа на тикъв меркантилен буклук си. Само е така го отбелязваме. Някъде назад в моя профил, сигурно и аз съм се разписал. Да бе, най-вероятно всеки е минал. Обаче тук става въпрос за снимка, която е харесана от 4100 човека. Има коментари, не знам колко. Не знам къде пише. Неприятно е, че хората харесват нещо такова, само защото това е създадено от този човек. Той за водката е говорил. Да, най-вероятно за водката ще е говорил. Да, като цяло не знам колко трябва да си останал без идеи, за да можеш. И това в между другото. Вижте, гледайте е тук. Нали? То пък сега не ми го скелва. Мога ли да го... Си го скелна сам, бе. Вижте, човек, колко добре е направено. Оп. Еде. Тук има черно-бял кичур. Даже не са се постарали, разбираш. Даже не са се постарали. И не мога да повярвам, че това влиза в рекламна кампания на водка. Нямат някакви определено готини снимки. Имат изкуствено генерирани изображения. 1001 пръста. Нали, няма да говорим за... Нормално е масата да харесва шит. Това е в абсолютно всяко едно направление на изкуството. В музиката е още по-ясно изразено, ако се замислиш. Вярно е, да, но тук е тъжното, че... То не е само тук, но тук специално можем да го изкоментираме колко е тъжно, че се пропагандира. То не се пропагандира, човек. То даже те не са го направили с някаква ясна цел, тези хора, които са направили тази рекламна кампания. Просто не осъзнават. Тъжното е, че не осъзнават колко зле изглежда това нещо.
Виждате ли колко зле изглежда това нещо? Дайте, снимките са скучни. Не, аз смятам, че тези снимки изобщо не са лоши, между другото. Ако се направят по правилния начин и се обработят по правилния начин, светлината не е лоша. Тук върху лицето на Ивка. Сега не си личи, че е водка. Тук малко вече повече. Очевидно. Така, но то го има в колаборацията. Разлива го. Тук вече започваме да се опитваме да създадем някаква история, която не отговаря много на това, което... И тук този кадър е чисто черно-бял. И да ви кажа, то ми харесва най-много от всичките. То другите не че ми харесват. Този е най-малко зле, айде, така да го кажа. Тук вече е ок. Обаче какво е това? Тя е сърдита, че си е съборила водката и че е разляла и няма си налей повече ли? Ми налей си, имаш още цяло шише. Кажи, Георги Караниколов, кажи нещо по въпроса. Човек, скандално е, разбираш ли? Мило, разделихме се, имам нужда да изляза. Паула, която и да е Паула, човек. Какво правим? Какво правим? Защо такива хора... Добре, защо такива хора не наемат истински продуктови фотографии да им заснемат продукта, или пък хора, които се занимават с реклама, да си наемат една рекламна агенция да им направи. Или пък може би са го направили, но с грешната агенция. Защо се го оставя това такъв цвят? Какво? Това човек даже не прилича на водото, това прилича... Значи замислете се. Това прилича на чиста ракия, човек. Това се едно си... Изпил си водката и си решил да си напълниш шенцето с ракия. Колко е зле това от 1 до 10? Чупи ли тъпометъра? Или му даваме 9? Цвета е това, което откроява тази водка от всички останали. На първо четене изглежда елементарна идеята, но най-вероятно са си постигнали целта и че нямаше да викна тая с скаралите си цици. Да, окей, това, ако цвета е това, което откроява водката, аз понеже не съм е пил, съм съгласен. И после идваме на то кадър. Ако наистина, окей, водката е зелена и е доста добра. Съгласен съм, не съм я пил. Тук не говоря изобщо за водката. Говоря, че просто това с кадрите някакси... Да, може би, щом е зелена, има логика да има зелено, но все пак черно-бялото на цветно е... Не ме кефи. Не ме кефи. Добре, айде кажете ми за това тук. Какво прави това червеното тук? Айде обяснете ми. Добре, окей, водката... тук не си личи да е зелена. По-скоро бия на ракия. Защото ти като казваш зелена, тук бия по-скоро на зелена прозрачна. Добре, окей, айде, няма значение. Тук си е прозрачна. Тази има, да, тази е с сива капачка. Може би те си имат там различни такова и тъна. Но добре бе, чакай. Я да видим сивата гъс какво правят. Ами не са ми сиви снимките. Определено. Добре, чакай да видим снимки. Снимки. Това не са баш снимки. Да, те вече всичките правят рилове, човек. То няма една снимка тук. Не е баш зелена, аз съм видеограф, не съм наясно цветовете, като вас фотографите. Не бе, то не става въпрос. Става въпрос, че самата идея е като изплюта и смятам, че това, което дава популярност на тази кампания е просто това, че Ивка Бейбе има колко? 200 000 последователи в Инстаграм. А не защото това е качествено заснет продукт. Тук даже няма да се фащам, обаче тук фокус няма. Няма значение. То може да е просто това да е кропнат. Идеята може би е умишлено пошла. Да! Като се замисли човек, може би наистина умишлено пошла, предвид, че аудиторията, която целят е нещо такова. Ама те нямат Ивка Бейбе и затова им се получава. Да, се схванах. Окей.
тук продължаваме с кадри, които радвам се, че тук не е оставено само устните да са такъв цвят. Не мога да го приема като нещо, което... Добре, ето какво става. Тук вече това си е гавър с... То кадър би изглеждал много по-добре, ако е цветен. Сигурен съм. Не виждам нуждата от черно-бяло тук. Както не я виждам в нито един от кадрите, но специално тук с червеното не го виждам. И човек, и тука. Вау! Защото не можеш да си докараш акцента. И то даже, вижте, толкова зле отцветено. Що не ми зареди? Окей, добре. Толкова зле отцветено, че отзади ръката му. Те даже не са постарали да направят някакъв цвят на водката, ами просто са десатурирали всичко и са оставили сатурирано само това и тя тук вече прилича на знамето на не знам на коя държава. Тук е ракия, тук е някакво розе и тук е с натюла морча таковата. Капачката. Whatever. Тук продължават да се опитват някои от нещата да ги оставят. Да си кажем истината, някой сега... мене не ме притеснява човек, че тези снимки са леш. Те са леш. Те се виждат, че са леш. Тази е най-леш. Това тук е, дайте да направим размазана снимка, защото сега е модерно, обаче не мога да го направим както трябва, дай ще го направим просто така. Точно това крещи тази снимка. Но мене не ме притеснява, че тези снимки са леш. Не ме притеснява и, че хората, които тук тези 4000 човека са си казали да, вижте каква е кампания и така нататък. Не ми пука. Притеснява това, че някой клиент ще каже бате, виж, тук това е нещо 4000 харесвания, 100 000 гледания, примерно 200 000 гледания, дай ние да направим нещо такова. И като го направят 5 човека, 5 създатели на някакъв продукт, като си изберат да създадат такъв тип рекламна кампания, част от фотографите ще се принудят да го направят това нещо. Или ако не се принудят, то ще го направят други за по-малко пари даже. И ме притеснява, че това мога да прерасне в тренд. И тук сега една кампания. Кажете не на цветната цвакня, както го нарича един мой приятел фотограф. Защото това е цвят изцвъкан на черно-бялото. Абсолютно е това. Но да. Колко по-хубаво щеш да, ако беше само тази снимка. Много по-хубаво щеш да. Много ми се иска да... тук на този компютър сега нямам. Айде някой... Иска ли някой от чата да ми направи услуга, да изтегли някоя от тези снимки, просто да я конвъртне в черно-бяло, за да я видим как би изглеждала. Да направи някаква лека съпоставка. Ако някой иска, много ще се радвам. Не знам гадни ли снимките, ама аз скоро ще си взема такава водка. Сега като каза и аз бих я пробвал. Окей съм. Аз не говоря лошо за продукта, но кадрите са леш. Кадрите са един път зле. Неповторимо зле, така да го кажем. Ако са търсили да са неповторими, то със сигурност са. Водката не е лоша. Добре ще я пробвам. Сега като казвате ще я пробвам, аз не съм фен. Предпочитам уиски по принцип, но кадрите са кофти. Да, добре, айде, явно никой не му занимава. Сега ще вляза да конвъртна набързо да видя. Трябва да го направя на другия компютър, защото тук нямам инсталирани... Стопро ще е супер, 15 лева е все пак. Май рефрешнах чата без да иска. Ти казваш 15 лева е все пак, обаче аз съм на мнение, че Савой е най-хубавата водка. Синята, не сивата. Поне на мене ми действа много добре. Мога да е чист спирт, но на мене ми действа много добре. Не дей бе, не бе, сериозно, не лъжа.
Най-добре ми действа. Аз съм пил и други скъпи. И спирт не е. Аз харесвам белуга. Жани харесва белуга. Тя Жани на скъпото се хвърля. Къде? Това нещо ме напива на следващия ден не боли глава. Не я болява главата от белугата. Ами аз белуга не съм пил май. На конференцията само с нея съм напила. Май съм пил веднъж 2 пъти, но не да се напия. Ето жена с вкус. Все пак се избрала мен. Give me a second само да направя тази снимчица. Аз моих и на телефона да свърши тази работа. Но whatever. Сега ще направим. Аз пия уиски и то основно Джак. Това ми е любимото уиски. И много мразя като по дискотеките ме ментят и ми дават червено Джони. Жако е номер 1. Да, това ми е любимото уиски. Последния път щях се сбия с бармана, да. Много бях ядосан. Но... Нали, с водката не се разбираме. И аз. Като пия водка стана друг човек. През останалото време водичка. Така, сега само да направя снимката. Чая да видим къде съм я отделил. Така, ето я. Значи, две неща ще направя с тази снимка. Първо ще я видим черно-бяла и после ще я видим и отцветена. Знаете ли как се отцветя снимка от черно-бяла? Някой от вас има ли представа? Обаче го прави много зле все още. Разпознава само кожа. Дрехите, като не знае какъв цвят се ги маже, каквото му падне. Но сега ще го оправим. Много набързо. Чакай се. С пипетката и селективно. Не. Има един много интересен плагин в неврален филтър се води в Photoshop. За жалост нямам Photoshop на Windows, не мога да ви покажа къде е, но в филтър, в Neural Filter и там е Colorize, мисля, че беше. Точно него ползват за старите лентови снимки. Има и такъв, който поправя снимките. Ползвал съм го, работи прилично, но ако снимката е твърде съсипана, не се справя. Но ако е окей, може да ти я направи много хубава. И после като си апскелнеш в някой софтуер в интернет, може да си изкараш много хубава снимка стара. Така, сега ще ги кача и двете снимки. Имаме ги, гайс. Имаме ги. Extract all. Окей. Така. Реди ли сте? Оп. Така. Това е черно-бялата. Иска си едно фотошопче. Трябва да си купя. Защото не ми се мести постоянно от едното на друго. Ще го мисля. Може по-нататък се взема. Това е черно-бялата. Според мен... Не знам, това ми харесва повече. Тук има цвят и ми се иска навсякъде да има цвят, но това ми харесва повече. Това е цветната. Която... също е по-добре от тази. Да знам. Въпреки, че тук някъде са объркани цветовете и така нататък. Въпреки, че акцента се губи. Защото тук само това е цветно. И наистина това придава някакъв акцент. Няма да се кривя душата. Обаче човек... И тук се губи акцент. И тук. Обаче... Не е това начин да предадеш акцент. Има къде по-добри начини. Не мога да направя... И остави това. И е направено супер нескопосано. Но... Както и да е. Вижте каква е. Черно-бялата снимка е много хубава. И ако беше... Добре, замислете само, ако това нещо беше снимано на по-затворена бленда и просто това тук също беше на фокус. А не беше намазано така по този начин. Нямаше ли да изглежда една идея по-файн от това? Ти това пак не мога да го разбереш, ако не видиш колаборацията, не мога да видиш каква е тази водка, бе. Ако ще газа се дадеш. А тук просто си има цвят. Добре, whatever. Мисля, че един човек, що ме
продуктов кар, логиката е водката да е на фокус. Да, по принцип това е логиката и логиката е, нали, освен водката да е на фокус, не, той няма проблем дори да е в дефокус, но не чак в такъв, че да не мога да видиш какъв е продукта. То там е проблема. Те затова са го направили това според мен. Аз не знам дали това е мислено предварително. Смятам, че това е измислено в последствие. Защото са видяли кадрите и си казали, ама то тук това не се личи изобщо, че това е нашата водка. И дай как да го направим, ще го направим по този начин. И тук естествено коментарите са, нали, се сещате. Тикъв меркантилен буклук си. Вдигаме на здраве за това и винаги консумирайте отговорно. Те съответно някак да... И тук феновете, несъвършена, нали, истинска неповторима, така, чести мен ден. Имен ден е имала. Така ли бе, вчера какво? Цветница? И какво цвете? Ива? Какво? Тя няма ли на Иванов ден? Някой ще ме светне ли? Скри се бе, момиче. Да бе, сета, няма да ги разглеждам коментарите повече. Но да, за мен е това булшит пълен. Верно бе, я вижте на Грейгос какво му е готино. Цветето е зелено буклучавче. Буклучавче. Много добро. Ето това е хубав продуктов кадър на водка. Или пък създаваш някакъв коктейл с водката, както тук са направили. И да, важно е да имаш идея. Сега, има и нещо тук. Има и нещо друго. Тук гледаме на кадрите така, защото са... Не бе, не може сега, виж това какво е. Това е готино, човек. Опа. Какво му прави, бе? Да, това е готино. И това е готино. И да изселва Васаивка бебе. Да, кой е по-добрия? Добре, окей. Но според мен е... Я видим на Джак Даниелс каква има кампанията. Че като казахте Джак, сега ми дойде на... Чай, че те имат 1500... де... 1500 такова, има българска страница. И да видим US. Ето US. Аха! Ето, чак. Тук има много добро. Много е добро. Много е добро. Тук между другото някой ден каза, че трябва водката да е на фокус. Има я. Ето е. Много искам да знам чия идея е това нещо. Но приключваме, за да не отделяме твърде много внимание на тази... на това недоразумение все пак. Така. Снимки на леко подхилнати брадати мъже. Да, всъщност наистина беше точно такова.